Въведение към книгата на Исаия. Исаия служил като пророк на Йехова. Той написал книгата си в Йерусалим, столицата на двуплеменното царство Юда. Исаия имал двама синове – Сеар Ясуф и Махер Шалал Хашбас. Имената им сочили към събития, които скоро щели да засегнат царството Юда. Исаия пророкувал най-малко 46 години по време на юдейските царе Узия, Йотам, Ахаз и Езекия. Той завършил книгата си след 732 година преди нашата ера. Осия и Михей записали пророчествата си горе-долу по същото време. Някои от събитията, предсказани от Исаия, били падането на Северното царство Израил, което се случило по времето на пророка, унищожението на Йерусалим над 100 години по-късно, падането на Вавилон около 200 години след дните на Исаия и идването на Месията, което станало над 700 години след записването на пророчеството. Знаеш ли, Исаия предсказал подробности за падането на Вавилон, като например как градът ще бъде завладян и какво ще е името на завоевателя – Кир. Книгата на Исаия се състои от 66 глави. Първите 6 са главно предупреждения за бедствието, което щяло да сполети Йерусалим и Юда поради греховете на жителите им. В 6 глава Исаия се отзовава на поканата на Йехова да бъде негов пратеник и показва охотния си дух с думите «Ето ме, изпрати мене». В 7 до 12 глава се говори за заплахата от нападение на съюзническите войски на Сирия и северното 10-племенно царство Израил. Но в изпълнение на Исаевото пророчество, Асирия победила тези две държави и премахнала заплахата. В 13 до 23 глава се съдържат присъди срещу вавилонците и други народи поради жестокостта им към Божия народ. В 24 до 35 глава са записани послания към народа на Йехова относно опустошение и възстановяване. Хората проявили невярност, например, когато царството Юда потърсило защита от Асирия, вместо да разчита на Йехова, а царството Израил се обърнало към Египет. В 36 до 39 глава четем за вълнуващите събития при управлението на цар Езекия. Асирийският цар Сенахирим нападнал Юда и заплашил да разруши Йерусалим, ако градът не се предаде. Езекия се помолил на Йехова за избавление. Йехова го уверил, че Йерусалим ще бъде спасен и чудодейно избавил народа си, като изпратил ангел, който унищожил 185 000 асирийски войни само за една нощ. Въпреки това избавление, греховете на Юда в крайна сметка довели до унищожението на Йерусалим и изгнанието на юдеите във Вавилон. В 40 до 66 глава Йехова утешава служителите си и обещава да възстанови истинското поклонение в Йерусалим след завръщането им от плен. Ще забележиш, че в пророчеството на Исаия често се говори за Божието царство, в което Месията управлява и възстановява истинското поклонение завинаги. Исаия предсказал много подробности за Месията. Например, че ще бъде роден от девица, ще е от родословието на Давид, ще живее в Галилея и ще лекува болните. Исус Христос и апостолите му цитирали пророчеството на Исаия повече от всяко друго, за да покажат ясно кой е Месията. Исус дори прочел Исаия 61 глава 1 и 2 стих в синагогата в Назарет и приложил думите към себе си. Докато четеш книгата на Исаия, обърни внимание как пророческите присъди на Йехова винаги се сбъдват, как Йехова избавя онези, които разчитат на Него, и как предсказаното управление на Месията ще донесе вечен мир на земята.